Тристаен апартамент до метростанция Младост 1. Локация с отлична транспортна свързаност и достъп до детски градини и училища. Сградата е с разрешение за ползване от септември 2025 и вече посреща своите нови собственици. Апартаментът се намира на третия етаж с чиста жилищна площ от 92 квадратни метра. Състоящ се от просторен хол с кухненски бокс, 2 спални помещения с достъп до тераса, като към едното помещение е предвидена гардеробна. На разположение са още баня с тоалетна и помещение, което може да се обособи като складово или допълнително тоалетно. Имотът има всички предпоставки да се превърне в прекрасен дом за всеки, който оцени предимството му. За повече информация се свържете с нас.